Здравейте, аз съм Георги Милков, вие гледате предаването Светът и ние. Зоран Заев се ангажира с пълно противопоставяне на говора на омразата срещу България. В интервю за журналиста Любчо Нешков, премиерът на Република Северна Македония обяви, че договорът между двете държави ще бъде закон. Какви политически знаци дава Скопие, ще коментираме след малко в студиото на Светът и ние. Но преди това, вижте какви са новините от света в хрониката, подготвена от нашите международни редактори. Близо 60 милиона са заразените с COVID-19 по света. Жертвите на вируса са над 1 милион и 400 хиляди. Германия, Франция и Великобритания представят мерки за коледно-новогодишните празници. Френският президент Емануел Макрон обяви, че до Коледа в страната ще отворят магазините, кината и театрите. Ресторантите ще заработят едва през януари. От 15 декември се въвежда вечерен час, който няма да важи на бъдни вечери 31 декември. Позволяват се семейни събирания. По време на празниците британците ще могат да се събират по домовете си, както и на открити пространства, където спазването на дистанция е възможно. Временно ще отпаднат и забраните за пътуване. Все още не се знае дали ще има сделка с Великобритания за търговско споразумение, каза днес в Европейския парламент председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Според нея има напредък по някои въпроси, но остават и области, по които преговорите продължават, като държавната помощ, общите стандарти по отношение на пазара на труда, околната среда, кризата и данъчната прозрачност. Ще направим всичко възможно за постигане на споразумение, каза още фон дер Лайен, но също така допълни, че Европейският съюз е готов за Брекзит без търговско споразумение. Автомобил се вряза в оградата на сградата на канцлерството в Берлин. Няма данни за пострадали. Шофьорът е задържан. На кадрите, заснети от местни медии, се вижда как полицаи обследват зелен автомобил, върху който с бяла боя е изписано «Спрете политиката на глобализация и вие, проклети убийци на деца и старци». Не е ясно дали в момента на инцидента Меркел е била в сградата. Пред Reuters представител на полицията в Берлин заяви, че те не подозират екстремистко нападение. На фона на продължаващите вече трета седмица протести в Полша, Европейският парламент дебатира днес решението на Полския конституционен съд от края на октомври, с което на практика се забраняват абортите в страната, дори при малформации на плода. В дебата ще участва и еврокомисарят по въпросите на равнопоставеността. Очаква се евродепутатите да гласуват резолюция по темата в четвъртък. Изпратихме документ, в който сме записали, че нямаме териториални и малцинствени претенции и че няма да се наместваме в вътрешните работи на България. Правителството на Република Северна Македония ще обнародва този документ в служебен вестник, за да има правни ангажименти за неговото осъществяване. Премиерът Зоран Заев заяви това в интервю за колегата Любчо Нешков, който е гост в студиото на Светът и ние. Добре дошли. Мерси. Поздравление за интервюто. Много актуално, много на време. Да, наистина, защото отношенията не са това, което трябва да бъдат. От това интервю, ако трябва веднага да анализираме... Да, какво е най-важното? Смисъла на посланията и кои са посланията, бих отделил три, дори четири акцента. Първото, категоричното разграничаване и осъждане. След това ще се аргументирам. Признанието и търсенето на изход. Разграничаване от цялата тази антибългарска кампания, която беше измислена, сътворена и разпространявана в Македония през последните няколко месеца. За несъществуващи проблеми, за несъществуващи искани от наша страна, да не ги изреждам, ние ги знаеме. Тоест, премиера категорично отхвърли всички тези неща, че ние им се бъркаме в най-важната точка от кампанията в Македония, в тяхната съвременна идентичност и език. Категорично това нещо го опроверга и на практика всичко рухва. Осъждане за тези прояви на нецивилизовано отношение. Вие знаете, няма смисъл да ги отново да ги повтаряме. Проявата с подпалването на българския флаг. И заедно с това едно признание, че когато има воля, тези неща може да бъдат елиминирани и да не бъдат допускани, защото от часове след като се е случил този инцидент, престъпника, защото това си престъпление, е заловен, предаден на полицията и ще има присъда. Признание. Признание, че без България Македония нямаше да стигне до там, докъдето е в момента, да чака дата за започване на преговори. Признание за българската дипломация, която върна
на картата, на европейската карта, темата за започването на преговори. Защото без усилията на външния ни министър Захариева и всичко, което тя направи през последните три години на практика, Македония въобще нямаше да бъде тема, въобще нямаше да бъде споменавана. И последната точка от интервюто, бих казал, това е търсенето на изход. Защото очевидно той разбира, че случилото се през последните няколко месеца е една задънена улица за Македония. За нея няма изход. Защото всичко рухна. Тази илюзия, че България е изолирана, а Македония върви напред, мисля, че в момента всички са го осъзнали най-добре и най-ясно е за Заев. И неговата оценка за президента и за неговата, как да кажа, инфантилна. Не се срамувам да използвам този термин, че ние провеждаме живковиска политика, е много точна. Човек без опит. Това е оценката на Зоран Заев за Пендаровски. Тоест, те си дават сметка за всичко това, което се е случило през последните месеци. Не само, че си дават сметка, и публично признание е това нещо. В крайна сметка ти да кажеш, че всичко, което си твърди, е лъжа и че не съществува такива проблеми между двете държави, единственото определение е признание. Но най-важното от тук нататък е това, което вие започнахте. Опита да се намери решение. И тук вече е наистина висш пилотаж за българската дипломация. И аз мисля, че тя ще се справи. Защото тя е наясно кои са събеседниците. Тя прави разлика между отделните фигури, които участват в тези преговори. Много са наясно с поведението на бившия външен министър, с някои така наречени експерти. Така че от тук нататък изхода е само един. Конкретни и ясни неща, изпълнени. Защото когато доверието се загуби, обещанията и добрата воля не са достатъчни. Това последната част е моя интерпретация и, как да кажа, моя анализ на случващото се. Защото ние достатъчно получавахме и като обещание, и като заклеваха се. Да, думите бяха много големи, силни думи. В политиката има факти и реални неща. Обещанията се. Вие отивате ли на лекар, ако му нямате доверие на човека? Абсолютно не. Така, когато един човек загуби доверие, значи отсреща ще иска конкретни неща. Въпросът за доверието обаче. Как можем да сме сигурни, че от тук нататък това доверие няма да бъде разрушено отново? Това е въпросът на въпросите, господин Милков. Вие днеска като ме поканихте, нали, това стана с едно позвъняване и уточняване на часа. Аз не съм получавал нотариално заверено писмо и с обратна разписка, че ще дойда в уречения час и така нататък. Ние си имаме доверие. Точно така. Така. За да се възстанови това доверие, за мен са необходими конкретни и ясни извършени неща за това, което е записано. И да не се връщаме към договора, защото договор е 45 точки. Резултатът е 0. И тъй като вчера пътувах и се върнах до Скопие, добре, че има коронавирус, нали? За да видиш, че няма никаква разлика. Отново си пътуваш при липса на всякакво движение 4 часа и половина. И това, което в момента се твърди, че върви някаква изграждане на отсечки от коридор номер 8... Вие такова нещо не видяхте? Аз видях почистване на тротуара, на бордюра, леко разширяване там, където времето е налазило, както се казва, този път и нищо повече. Това не е изграждане на магистрала. И след почистването му, ние отново ще пътуваме 4 часа. Няма 4 ленти, няма магистрален път. Аз това нещо не видях. Видях на 2-3 места завоя след границата, разрушаване на една стена, такава, нали, на един остър завой и един малък мост, но това е много, много далеч от коридор номер 8. Той си остава коридор 0. Проблема за свързаността е важен, защото ние ако нямаме практическа връзка, път едни между други, няма как да има и друга връзка. Това е признанието на Заев, че Югославия ни е разделяла. Точно така.
Да, той толкова го казва. Години няма един път от, като хората от София до Скопие. Господин Милков, това бяха връзки между семействата. Според последното социологическо проучване, 30% от жителите на София имат македонска връзка. Аз съм сигурен, че 85% от тях не си познават роднините. Не знаят къде са. Аз имам един такъв, за зрителите и по-младите да разберат каква е трагедията. Преди 20-на години, сега известна личност в Македония, на ваканция на Златни пясъци и има инцидент с колата си. Спуква му се гума и отива при гумаджията местния. Започва да приказват. Знаете ли какво се оказва? Че те са братовчеди. Да, такива случаи сигурно могат да дадат безброй. Колкото са хората, толкова са и случките. В това интервю премиера Заев ви каза нещо важно. Че те нямат претенции към българско малцинство. Ние имаме синхрон от това интервю, което ще помоля колегите сега да пуснем, за да погледнем малко на живо. За малцинствата ще поемете ли ангажимент, че няма да имате претенции към малцинствата? Директно в новият документ ще го пратихме. И аз сакам да го изпратам от документът. Не е за министерката Екатерина Захариева, за премиерът Борисов или за другите членове на владата. Документите са за граѓаните, за българите, за македонците да знаят как да е. Таму, покрај тоа, што покажуваме дека немаме територијални претензии, дека не се мешаме во внатрешните работи. Во овој документ, дополнително пояснувајќи го и определувајќи го договорот за пријателство, соработка и добрососедство со Бугарија, номинираме јасно дека немаме малцински претензии. Директно во договорот. Така, това е важно заявление. От тук нататък смятате ли, че македонската страна ще спази всички тези заявления, които премиера Заев прави в това интервю. Има и една друга новина. Той казва, че няма да се месим. Той си имало такава намеса. Имало е такива опити до сега. Дали ще го направят? Вижте, е точно за това нещо. Тук вече е необходимо черно на бяло, както се казва. Подписване и въпросът се решава. Конкретно за този въпрос, реално погледнато, аз извън политическата пропаганда, за нас, българите, такъв въпрос не съществува. Нали? Аз и като журналист, като по-млад, преди 20-на години, съм обикалял тези места и съм издирвал тези малцинства и така или иначе не ги открих. Но това е необходимо да бъде направено в двустранните отношения, за да няма отново напрежение и взрив на пропагандата от така наречената дълбока държава, която за първи път се спомена преди един месец при визитата на Любчо Георгиевски, за което македонският премиер потвърди. Тоест, ние какво имаме? Един бивш премиер управлявал страната преди 20 години, един сегашен признава, че на практика тази държава е пленена от чужди сили, които троват не само душите на хората в Македония, ами и двустранните отношения. Така че такъв документ е необходим. И от тук нататък нещата ще бъдат ясни. Вижте, в Европа разбират от документи и от подпис. Така че полагането на този подпис ще има сериозни последствия за положителни, за двустранните ни отношения. Споменахте в началото на разговора за тая измислена истерия предишните месеци. Кой я измисли тая истерия? Тази така наречена дълбока държава, която в интервюто, което направихте, той подчертава, че дълбоката държава е ВМРО ДПМНЕ. Абсолютно. Аз го попитах, кои са тези. Кои са тези, да. Точно така. И той каза, това е дълбоката държава. Дълбоката държава, ако трябва да перефразирам Любчо Георгиевски, това са тези среди, които контролират журналистите, публицистиката, медиите, учените и той каза нещо друго. Политически елит и правителството. Нас не избират, но отдолу, както той се изрази, и аз го почувствувах на гърбот. Така ли казвам? Е? Точно това е неговия израз. Тоест, това е една прослойка, това е една... И на въпроса, какви са те, македонски ли се, Георгиевски в неговия стил каза, еми очевидно не са македонски. Тоест, предстои освобождаването на Македония. Предстои отърсването и от тези среди, които
това не е толкова важно само за двустранните отношения, господин Милков. Това е важно за македонското общество. Вие не може да възпитавате хората, младите поколения, децата в различие, нали? На базата на омраза. Значи аз ще бъда водещ в БНТ, защото мраза Георги Милков. Нали? Това е не само примитивно, това е безперспективно. Няма как с такава идеология да бъдете част от най-голямата цивилизация в света, която е в момента, и това е европейската. Няма как да бъдете част. И мисля, че Заев започва да го разбира. Ако той има вина, че е вярвал. Той има вина, че се е подавал на това нещо през последните месеци, но мисля, че в момента започва да изтрезняват и да разбират какви глупости просто се разпространяха. Това мисля, че в най-противоречивите моменти от прехода в България не сме виждали. Нали? Че ние почти сме се разпаднали. Тук ще има избори всеки момент. Ние сме изолирани. Това са неща, в които те... Мисля, че в момента вярват. Виждат в огледалото нещо друго. Какво виждат? Ами виждат действителността, че пропускат една след друга възможностите да тръгнат по пътя. Вижте, загубиха точно 30 години със спора с Гърция. Загубиха всичко. От това, че можеха да се разберат, за да има промяна само в двустранните отношения при наименованието на страната, до пълна промяна и за целия свят. В момента, какво е нужно? И аз му зададох въпроса. Вие признавате, че ние нямаме проблем с вашата идентичност, с езика, който си говорите. Той е решен 99-та година между Георгиевски и Иван Костов. Но вие нямате право, кои сте вие, за да променяте идентичността на починалите. И това, че Гоце Делчев е бил българин, прави ли го по-малко македонец? Или мен, който е роден в Скопие, но съм българин. Тоест аз нямам право да кажа, че съм македонец. Не, това е перверзия и няма връзка с централния мозък. Наистина прекрасно интервю. Благодаря ви за този разговор. Перфектният избор. Така определиха номинацията на Антони Блинкен за държавен секретар на САЩ. Той е работил толкова дълго с Джо Байден, че е трудно да се разбере къде свършва мирогледа на единия и къде започва този на другия. Поне така казват в Държавния департамент. Израснал в Нью-Йорк и Париж, страстен привърженик на Евроатлантическия съюз, убеден защитник на човешките права, кой е Антони Блинкен и на къде ще поеме външната политика на САЩ под негово ръководство? Погледнете го така. Светът е безопасен за американците, когато имаме приятели, партньори и съюзници. Доминанта ни Блинкен каза ни през 2016-та. Той описва Европа като жизнено важен партньор. Смята, че плановете на Доналд Тръмп да изтегли американските войни от Германия са глупави. Това отслабва НАТО, помага на Владимир Путин и вреди на Германия, нашият най-важен съюзник в Европа. Още от изказванията на бъдещия дипломат номер 1 на Съединените щати. Антони Блинкен е роден в Нью-Йорк, когато е на 9, се мести с майка си в Париж, където живее няколко години. Учи в Харвард, преди да запише право в Колумбийския университет. За кратко работи като журналист, след което се насочва към външната политика и в продължение на 3 десетилетия заема висши позиции в администрациите на президентите Бил Клинтън и Барак Обама. Джо Байден си избра човек, за когото международното сътрудничество, мигрантската криза и хуманитарните дейности са лични каузи. Но едновременно с това той е толкова широко скроен, че да запише видеоклип с приветствие за мигранти, заедно с популярния герой от улица Сезам Гроувър. Той е добър. А така говорят за малко хора във Вашингтон, коментира анализатор на CNN. Колегите му го харесват, има стратегическо мислене, отборен играч и умее да слуша. Човек, който има дълбоки познания за всички тайни ъгли на вашингтонската външна политика. Блинкен прие номинацията със следните думи. Сега трябва да продължим с равни количества смирение и увереност. Смирение, защото, както избрания за президент каза, ние не можем да решим проблемите на света сами. Трябва да работим с другите държави. Имаме нужда от тяхното сътрудничество, от тяхното партньорство, но и с увереност, защото Америка, когато е в най-добрата си светлина, има най-големи възможности от която и да било друга страна на земята да обедини всички други, за да се справят с предизвикателствата на нашето време. По време на втория мандат на Барак Обама, Антони Блинкен е дипломат номер 1 на Съединените щати, заместник на тогавашния
тогавашния държавен секретар Хилари Клинтън. Работи по целия спектър и определя подхода на администрацията към проблеми като анексирането на Крим от Русия, имигрантската вълна, възходът на Ислямска държава, войната в Сирия. Част е от преосмислянето на политиката на Вашингтон в Азия. И за всеки голям въпрос на международната сцена – тероризъм, климат, пандемия, търговия, Китай, иранската ядрена програма – изповядва следната мантра. Съединените щати трябва да работят със своите съюзници и в рамките на международните договори и организации. Присъствието на Вашингтон в глобалните алианси трябва да бъде значително. На 58 баща на две деца свири на китара и обича футбола. Очакванията са Блинкен да бъде строго прагматичен във външната политика и да обърне Вашингтон към традиционните му съюзници. Това беше всичко от днешното издание на Светът и ние. Утре в 16:40 ще се видим отново. Останете с програмата на БНТ и бъдете здрави!